питаме нещо. Питайте. Какво мислите за плюс-сайз жените? Ми харесват. Не ти харесва. Ами то те харесва. Защо не харесвате по-пълните жени? Защото харесвам по-слабички. И за каква е причината? Еми не искам да пипам три цицки. Искам две. Какво мислите за плюс-сайз жените? Нищо им няма какво. Харесвате ли ги? Като характер, да. Йо, какво става, пичове? Добре дошли в реакцията на предпоследния епизод на Дебелите момичета, a.k.a. Мис Плюс Сайз, която ще стане кралицата на кюфтетата и на мезетата. Ще разберем в идният епизод. Днес обаче ще гледаме репортажи от Витушка на момичетата, които толкова са се превъзбудили да задават въпроси, че ми е интересно да видя отговорите, които са получили от случайните минувачи на Витуш. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, а също така и да ме последвате в инстаграмът ми Бориславов. Нека да ви напомня за Bestauto, където можете да пазарувате, използвайки промокод FENADBEST. Надявам се да са ви били интересни реакциите. Търсите Анжи, търсите, но тя пак е на работа. Честно ви казвам, жената почна да бачка повече от мене, а и в комбинация с този университет, дето ще го завърши тази година, направо и се пръсна работата по шева. Няма да казвам коя работа. Нека да започваме. Подготвили сме ви влогчета, които ще качиме, доста интересни и се надявам типа видеа, които плануваме да снимаме, да са ви забавни, като контента ще е освен шорт форм за Instagram, така и лонг форм за тук. Пускам сега епизода да видим какво ще стане в Свети София Голф Клуб и па! Здравейте, приятели! Искам да ви напомня за сайта на G2A, за всички от вас, които си купувате игри, Steam, кодове, Windows, кодове и така нататък. Можете да намерите всички тези неща на техния сайт, разбира се на преференциални цени, като пазарувате през линкчето долу в описанието. Също така всяка седмица имат намаления на различни игри, а също така за всички членове на G2A клуб има още по-преференциални цени. Линк ще намерите за сайта долу в описанието. Здравей, лицемернички! Така, освен че почнат с храна, най-вероятно ще почнат с измиване на крака. Как си говориш? О, тя не говори. Ще проговаря. Защо? Не знаеме на кой говори, ама според мен е на матката, която и казаха, че миришат краката ужасно много. Няма да ни говориш. Ти си възмутена, така ли? Наистина не О, не! Те се карат с тая, която им каза, че е лицемерна и че ги е манипулирала и че ги е карала да изподелят мисиите. И общо взето тая май направи раздора на сезона. Освен това се държеше отвратително и мнението за нея е доста противоречиво. разбирам защо не ми говори. Има нужда Иска да ни от саботира. освежаване. Иска да ни саботира според мен. What? Освежаване има нужда. Заповядай моето. Как ще ти го подаря. На кралица. Малко и откъде? Това откъде дойде, бе? Дали... Възможно ли е скрипнато, защото тя не реагира? Това по принцип, ако тя реагира както реагира до момента в предаването, трябваше да им е забила по 2 шамара. Леле. Виж, дори това не подейства. Да ти припомнят всеки път, когато го гледнеш. Как човек не трябва да се държи. Аз наистина трудно ми е да схвана за какво става на въпрос, обаче ми прилича на скриптет, няма ви лъжа. Щом нищо не направи, тази дете е най-отворената Ще буквално. си взема четката, маймуно. Какво е това сега? Защо ти ползваш моята четка от 2 лева? Не, без отговор, без. Госпожо, Да, by the way, тя ми се подиграваше, че ползва лефтини неща, че били бедни, че не знам си какво храни прави. кой съм? Две са чудеса, само наистина не знам дали е скриптед,
Много хора казват, че предишните сезони са по-успешни, за което няма как да коментирам, защото не съм ги гледал. Ще ни обръща внимание. Само, че ако искаш да го пускаш в шуарме, стой в мокрото, защото ще се получи. Защо и даваш съвети? Нека се изпърже там, бе! Няма. Стига толкова. What? Тя не може да говори, аз съм толкова щастлива от това Ма забранила ли е продукцията да не говори? нещо. Както спря да говори, може си правя каквото си искам, човек. Ама каквото си искам. Музика за ушите е това. Да не говори. От време на време ми липсват глупостите, но в повечето случаи така много добре. Може да си правя каквото си Ами реша. от една страна е добре, но от друга не, защото ще ме саботирам. Не знам. Честно казано, според мен е някакъв опит за мисия това цялото нещо. Съм по-голям съм би точно целият този дете повърши. Тая изцепка да не влезе заради някакви 5 кухни. Добро утро, момичета. Готови ли А. сте да се погрежите Ето и нашата Содорана, дето трябва и мият краката. отново за моите кръчета? Да. Леле. Тя продължава и тук не говори. Хайде, пригответе водата, бе. Айде да се прилича до камерата. Грозното пате трябва да го нагримират. А те вече са стегнали багажите, бе. Те знаят, че сега минава гласуването и дърпат. Сандра. Моята любима Сандра. Нямаме търпение. Докарах ли фейса, бе? Много за това вълнуващо предизвикателство. Мило! Аз като се знам, когато съм съпната с двата крака, накрая тази вода ще отиде по всички ни и подката. Айде, качи. Дай колеба с гъна. Между другото, интересно ми е дали гледате по телевизията това предаването пак с хората, дето ще отслабват, защото неговия замисъл е до някъде по-добър, въпреки че за 3 месеца май, които имат шанса да получат йо-йо ефект е огромен, но въпреки всичко е интересно. За хора като тях, да стоят килограми. Това ще ти покажа един край, да трябва да се го вземеш. Аз на лицето ми е сухо хотела с кърпата. Един край ще ти покажа, за да си вземеш. Много добре ще ти подейства. Освен, че са и сухи краката и са и напукани. Хайде, търкайте ги по-бързо. Ади! Та Андрея ми е много гадна. Много ми е гадна горката. Трябва да търкате между пръстите. Там най-вече. Са малко. Така. Ние тук първите подгряваме, подмокрим. Намокряме! Още не виждам пръстите, толкова им се спи. Аз моите пръсти не виждам, а ти... Как няма ги виждате? Вижте пръстите, те не са някакви малки. Хайде! Ай, мърдайче! Търкайте по-бързо. Много се отдава. Момичета трябва да станат. Трябва ще ги карат без ръкавици. Дайте ти краката. Аз по комисията с сушенето всеки път виж с най-добрите кърпи. Да. Ма това си удобство за нея, бе. Като я хранеха, че им миришат краката, неки ги търкат. Един салон. О, я гледайте уискито там на нощното шкафче, бе. Кой спи на това легло? Кой се е плюл вчера Mortal Те ще Kombat? избиват за нас, бе! Да, бе. Такива професионални услуги са виждани. Как? Ма направете един педикюр, бе. Кате. Айде едно педикюрче. Да, чакай, аз ще го напръскам сега с спрейче. Оп! Така, оп, петата. Сега и аз ще мириша на спрейче за кръченица. Ето мириш на хубавичко. Не мога! Тя ми просна в устата, човек се едно.
Катя, чисто новичка си. Благодаря ви, момиче. Айде, с чистите крака сега по Да, Витушка. благодаря ми ние. 50 ла. Аз ми просапвам. Няма. Бакшиш не е това. Няма черпе, няма. Те не могат да делнат по 10 кинтавата. Пийте по една Ама зелена, това, ще видите аква ли е? Любимата ми вода. Айде, малко грим. Аз мисля, че Андрея днеска не е естествена. Да, е супер. Ма готова ли е вече, бе? Андрея, та уста трябва да я отреже. Айде, батко. Маха я. И това е за днес. Момичетата са в обичайната си рутина и днес отново трябваше да се погрижат за външния вид на Андрея, за чистите крака на Катето, както и да продължат да разговарят с Мария, която вчера отказа да участва в мисия "Миска не писка" и обяви няколко часов мълчалив обед. Ето защо идва. Мария не е искала да участва в това сбъркането предишния епизод, дет нищо нямаше да й стане. Вижте, Андрея, бате. Вижте. Сокере са people. Сокере сте дакес, баре Are you ready мустакес. за новия ден? Здравейте, момичета! Намираме се в студиото на Павел, Арея B19. Между другото, това е едно от най-добрите студия, които ви препоръчвам, ако решите да си правите професионална фотосесия. Павката леко И преживя. сме заедно с Боби, който е Боби, извиня. професионалист, ама перфектен. Вика, къде ги докарахте тия, бе, брат? Не в мога да ги снимането избереме на фона. еротични фотосесии. Оу! Което какво означава, че днес ще имате едно страхотно предизвикателство след всички уроци, които взехте, Охо! Я гледай ти. да направите еротична фотосесия. Готови ли сте да Еротично фотокадро, така да кажем, както започнаха. пробвате? Да, бе. Не. Да. Които са да? Дай. Те, които са да, са първи. Хайде, Бой, да ги заснемем. Не, Ние са по-смелите. не. Готови ли сте? Искам да попитам. Ама те няма ги дадат, те ще ги дадат само в Patreon, пък аз и да сабскрайбна за Patreon, аз не мога да ги ликвам. Ето сега, снимала ли си се по гърдички? Не съм. Ама По циц. Не ми. готова си. Да. Добре. Ти каза, че си гол модел и, и седиш, позираш за картини. Да. Да. Значи имаш Рисували съм опит. гола, така че нямам никакъв проблем с това. Имаш опит, ще стане работата. Да. Рисували са ме гола и не ме е страх от напешо кола. Айде, ти си първо. Ей, този епизод дръка само простоти. Значи, ако простотията ви е поне малко забавна, харесайте видеото така да достигне до повече човек. In your life, in a little me in your life. I wanna see this. Ох, на батко. Това ли е еротична фотосесия? Чакай, това момиче май дестено, дето се пази, тъй че нормално да не се снима под циц. О, Андрея ги показа за пръв път. За пръв път от много време. Това е госпожата, да не забравяме. Аз ще ви го напомням до края на сезона, т.е. до този и следващия епизод също, че това момиче е госпожа на първо място. Мацката е срам. Оп, ма много грубоват ти изглежда. Иначе е страшна пичага, ама на тия снимки изглежда грубоват.
Сандра! Сандра! Сандра Вълк! Ето сега как, запомня съм едната учителка. Другата е модел само за фенове. Третата играе комар. Четвъртата ни измръ краката. Петата нула възпитание. Какъв е това кастинг, бе, младеж? Аз ако бех Киро Брейка, аз казвам ти нещата по най-точно време, деваше тия неща да съществуват даже. Често ти кажа, провал, погледи младеща. Погледи, а за какво става на въпрос? Добре, Боби, това бяха най-смелите, които се включиха в това предизвикателство. Отчитаме го като факт, пишем им по една точка заради това, защото можеше да кажат не срамни. Според... Пълна Сандра се снима по дрей, като че ли зоопарко. Кои момичета се справиха най-добре и да изберем две победителки? Ти какво мислиш? Аз лично харесах най-много Сандра не участвава, добре. Ребека и Ивета, защото... Ивета? Ма тя гледаше яко лошо, бе, брат. Ми хареса, че то да се съблечеше е супер лесно. Да. Ама след това самото поведение към камерата това добре каче тя. Така че не знам. Моника също ми хареса, тя беше супер смела. Веднага се пусна в тази работа. Не знам, кажи според теб. Кажи ти. Еротиката не е само голо тяло. Трябва да имаш присъствие като емоция. Ребека според мен се прави най-добре като емоция. Всички останали също се справиха добре, но емоцията беше нейното нещо. Добре, тогава една победителка в днешната задача и това е Ребека. Хайде! За еротичната фотосесия за първи път се съблякох пред камера по сутиен и спечелих! И добре! Ама това ли е еротична фотосесия? Венелин ми държа циците. Беше хубаво. Венелине! И да. Защо караш момичетата да говорят такива глупости, Венелине? И да, това е хора. Здравейте, момичета! Здравей! Знаете ли къде се намираме? Разбира се, че Къде? НДК. Какво е НДК? Виж, откъде да знам кой е НДК? Не знаем какво е НДК. Тя не е от тук, тя за малко. Само от Харман да има 5000 човека. Нямаме НДК, ние нямаме такива работи. Тъжно. Добре, ама пробвай да. Не знам сега, тата па дума НДК. Не. Не знам. Това са три различни думи. НДК, какво е според теб? Не знам кой е НДК. Не знам кой е НДК сега. Кой да го мисля, не знам. Национален творец на култура. Ти защо помагаш? Да. Уволнена се напускаш предаването. Аз съм малко пигнала, не мога да се събрам мислите. Рано сутринта ли, Ребека? Не бил там Бушмюс, а Балантайнс. Национален дворец на културата. Браво! Сега, знаете ли какво най-често се прави пред Националния дворец на културата в последните 2 години? Интервюта. Вземат се интервюта! Затова съм поканил едни от може би най-добрите тая година, даже и награда получиха най-добрите в това да вземат интересни интервюта. Те ще ви покажат как и вие да бъдете най-добрите и ще изпитаме още днес колко сте добри. Актьорските ви задачи продължават. Гледали ли сте Гласът на София? Да. Добре, сега ви каня Зари от Гласът на София. Хайде, пляскайте, докато не ви се смръзнат ръцете. Няма нужда да аплодисменти. Здравей, тук ще направим място. Благодаря. Как се чувстваш? Взел съм ти микрофона. Чувствам се страхотно, но никога не съм бил обграден толкова много миски, честно казано, и малко даже... Ох, майко, Зари! Зари! Знам какво мислиш, братле! Знам какво мислиш, не е хубаво това, много са, внимавай! Ако аз пък съм притеснителен човек. Пък ако аз трябва да бъда честен, изобщо нищо не си видял. Мога да притесня доста повече. Така ли? Да. Аз така като гледам достатъчно видях.
Обаче, не, нищо не си видял като цяло. Добре. Аз сега съм те извикал тук, за да ми дадеш насоки. Разбрах, че сте се подготвили с интересни въпроси, които ще им дадете. Но айде разкажи им ти, че да не ти вземем ефирното време от 2 минути и половина. Заповядай. Само толкова. Ами точно така, днес ще взимаме интервюта. Вие всички днес ще взимате интервюта по НДК, по Витошка и ще питате хората дали биха тръгнали, дали биха излязли с плюс сайз момиче, дали има значение външния вид на една жена и така нататък. Така че днес пригответе се. Тези страхотни момичета излизат по Витошка и ми взимат работата на направо. София. Ти къде обичаш повече да задаваш въпроси? Тук на НДК или на Витош? На Витошка. Добре. Ами ай тогава там ли ще ги водим? Там ще ги водим и ще вземем интервюта. Само, че между другото има малко да повървят, а през няма да ни отслабнат до тук. Няма бе. Венелинка, стига, моля се, вие ще им дадете по една кремвиршка в секундата, в която пресекат пешеходната и са на Витошка. Стига са глупости. Докато стигнем до там, може вече да не са плюс сайз. Нямате ли си бушче на гласа на София да ги закараме до там? Ами да, но това автобусче трябва да е бая голямо. Айде, качвайте му с всички на гърба и да тръгваме. Аз си, чакай, ама, леле, как ме нападнахте? Изяжте го, бе! Взимали ли сте интервюто до сега? Да. Някой да. Да. Някой не. Добре, както и да е, някой да, някой не. Сега ще ви дам един много бързи насоки за това как да взимате. Първа насока. Когато задавате въпроса, държите микрофона при вашите уста. В момента, в който е готов и искате да получите отговор, го подавате до устата на другия човек. Интересни интервюта. Така, първото нещо, което е, значи това е микрофона, това е оръжие, което ще използваме по предназначение. Отивате, харесвате си някой човек, който смятате в нашия случай, за да е по-пикантно, някои мъже, които да ги питате, били излязло с мен, какво мислите за плюс сайз момичетата и така нататък, да е по-интересно, по-забавно, по-пикантно. Отивате при него и не трябва да плашите хората, защото те са излезли на разходка, не искат да ги притеснява някой. Обаче отивате усмихнати, с позитивизъм трябва да излъчвате, отивате и го заговаряте. Почвате. Ако не иска, оставяме ги, няма да притесняваме хората, но директно ги подхващате, защото има хора, които първоначално не биха дали интервюта, но ако ги подхванете и примерно ти не искаш, обаче аз те подхващам и почвам да те питам въпроси и ти виждате, че той поддава и почва да отговаря и в последствие интервюто се получава. Но ако кажат не, остави ме на мира или почват да крещят нещо, Leave me alone! Leave me alone! Няма да се конфронтираме с тях, защото няма да безпокоим хората. Да не се стигне до бой. И така, примерно, ако интервюрам теб... Да не бъде някоя миска изгърбена. Стоя сега, ето, аз съм интервюиращия, микрофона го държа от твоята страна. И винаги трябва много да развиете, много автоматично трябва да сменяте така бързо ръката. Аз когато говоря, микрофон е при мене, когато говориш, веднага така. Ето, тръгни да говориш. Чухте ли? Нали не ви казах първото правило, което трябва да бъде следвано? Нещо. Казвам И ти веднага нещо. Да, микрофона добре. го слагам на тебе, за да се чува да имаме хубав звук. И така, ето примерно те питам, какво мислиш за хората, които съдят за жените само по външния вид? Мисля, че това е най-тъпото нещо на света. Защо? Да, но при тебе освен външния вид и характера не става. Защото мен това не ми харесва. Най-важно е вътрешния мир. Да, няма го при теб. Добре, ето супер. И тази смяна постоянно трябва да я има. Добре. И винаги микрофона да е от вътрешната страна към човека. Към човек, който говори. Да. И когато подхванете вече някой и го интервюирате, много важно. Абстрахирате се от целия външния свят, съсредоточавате се само върху човек, който интервюирате. Слушате го, питате го веднага, като ви изникне някой въпрос и трябва да влезете в разговора. Тоест имате си някакъв звучен въпрос, който питате и после вече се потапяте в разговора. Питате го звучения въпрос, той отговаря и вие правите така. Навънка е шоубочно. Да. И така става. Го правите интересно. И много важно, къде че трябва да изслушват събеседника. Да, трябва да, точно за това ви казвам да влезете в разговора, за да го изслушате. Изслушвате събеседника, не го прекъсвате, много важно. Когато говори, микрофонът е така, говори и после примерно изниква някакъв въпрос на вас. Задавате си въпроса, пак говори и така. И то е супер. Ох, мамо. Може ли да ме отделиш 2 минути? Моля те. Добре, мога ли да те попитам 2 въпроса? Зависи. Какво мислиш за мис плюс сайз размерите за момичета? Би ли тръгнал с жена, която не
по-малко от 50-60 кг, ами над 80 кг примерно. Има ли значение килограмите за теб? Да. Айде, бе! Здравейте, случайно да сте от Сливен? Не. Не сте сигурна. От Перник съм. Аз съм сигурен, че не сте сигурна. Не, от Перник съм. Абе имате някаква прилика. Сигурна ли си, че не познавате тази дама? Защото сме ромки, може би за това си приличаме. Добре, видях, че имате син подрастващ. Да. Каква булка бихте му намерила? Хубава, добра, умна и домакиня. А да е девствена? Не държа вече на тия работи. Аз съм девствена. Колко години му остава на сина ви да стане пълнолетен? Още 3. Ще издържиш ли още 3 години? Разбира се. Добре, за вас важен ли е бюста на бъдещата булка да е така плътен? Пишен. Голям? Стига на него да му харесва. Бах, какво пука на майка му? Гледам, вие вземате изборите, така че харесвате ли? Става. Става! Колко да не каже не? Колко пари давате? Почваме от 10 лева. 1000 лева. 1000 лева? Не. 2. 10? Yes. Има сделка. 10. Има ли как? За 10 кила да си я купи някой, да си му готви чисти цял живот. И да събирате, имате 3 години. Започваме да Добре, пари. много ви благодарим, заповядайте. Нека сама. Така, разцелувайте се, виж, става, че все пак рода. Въпреки, че според мен вече сте, но вие не знаете най-вероятно. Димитрида. Приятно ми е. На мене. Ами ще се видите след 3 години. Yes. Какво мислите за плюс сайз жените? Плюс какво? За кое? Плюс какво? За плюс сайз жените, това ще рече по-пълничките жени, които са над 80 кг. Нищо им няма какво. Харесвате ли ги? Като характер, да. Той я уби! Леле! Говори се, до него има ракия, той има сода, ама... Но като жена не. Жена не. Родава Мангеромес. I must tell it. What is it? Родава Мангеромес. Rondava Mangevomes. Yes. What is this? Hello! Не му казвайте. Но ли? Вашия мъж снима, но, усмихвайте се там. Говорите ли български? No entiendo, habla español. Добре, аз си говоря на български, вие си говорите на испаньол. Аз много малко английски, English. So. И аз so. Ама, ей, тук big. Do you like big mouths, lips? No. No? No, it's too much for me. You like it, it's no problem, but Yes, for yes. me, it's too much. This girl is OnlyFans model. Yes, it's good. Do you like it? Your husband like this? This is my best friend. Your best friend. Yes. You're a best friend. Той искаше да прави драма. You're a best friend. Дали Come ще я on, хареса. best friends. Wait. Come on, turn the radio home. Hello, do you like this green woman? No. Резко, бате, Здравейте! резко. Какво мислите за големите устни? Бате, радвай се, че не ти дадоха един в устата. Много важен въпрос. Един Разискваме токат. за държавата. Какво мислите за... Една секунда сега, дали ще закъснете повече? Много бързо. За държавата супер важен въпрос. Какво мислите, според вас всички дами трябва ли да се направят такива плюс сайз устни? Ще пребъде ли България, ако дамите имат такива сочни устни? Вие си мислите, че това е спасението? Да, ние го открихме, че това е спасението. Питаме ви, според вас, бихте ли гласували на референдума за женски плюс сайз устни? Тогава в такъв случай мъжете да си направят всички. Ние ще се коригираме на други места, а сега говорим за жените. Който иска каквото иска да си прави. Подкрепяте ли? Това е най-важно. Моля? Подкрепяте ли? Аз не съм майка да ги подкрепя. Не, за държавата така. Ти уирдо. Всички жени дали подкрепяте да имат такива устни? Който иска това да каквото иска. свободен да си прави каквото иска. Примерно, само да не проваля нещо, ако сте гаджета ли сте? Добре, вие примерно харесате ли жена с такъв размер устни? Аз лично не. Не.
Ама защо ни харесва? Защото ни изглежда визуално добре или? Не изглежда съразмерно спрямо. Но... Голема, колко никога долу. външният вид не е важен. Вие нямате се на идея тези устни какви хубави неща могат да ви причинят в живота. Така. Искаме да питаме нещо. Питайте. Какво мислите за плюса и жените? Ми харесват. Не ти харесва. Ами то те харесва. Я погледни бе. Марти, нали харесваше по-пълнички? Абе бе, какво се прави са? Да срамежлив. А той Не. защо не харесва? Защо не харесвате по-пълните жени? Защото харесвам по-слабички. И за каква е причината? Не искам да пипам трицицки. Искам две. Мога да кажа, че скокали са. Играят само кучетата. А би ли излезъл с мен? Разбира се. Тръгваме ли? Ти ли ще черпиш? Не, ти ме! Така ли ай? Добър ден! Той я уби! Младежи, как сте? Не се сме, отговаряй. Не сте българи? Туркиш. Турки. Дай кичек. Той е най-добрата от сезона. Hello. Do you speak English? Of course. Of course. Oh. My English не е много. Български говориш? What? Български дали говориш? Български. I don't speak Bulgarian. Защо няма български? Няма. Какво правите в България? Какво правите тук? Парти! I love party. Do you like Те нямат години. this is леличка? Май не лела. I love you. Той харесва лелички. Искам да попитам какво мислите за плюса и жените. Плюс? Какво е по-пишни жени? Нямам добро мнение за тях. Здравей! Може ли да те питам някакво въпроса? Така сега. Охо! Подготовка за атака. Кажи ми, какво мислиш за нас, плюс сайз, жените? Красиви са, сладки са. Така ли? А би ли си взел такава жена? Аз имам, ето я в момента. Добре, ако игнорираме нея, би ли си взел? Не. Имаш късмет, много е хубав. Благодаря ти се. Добре, я сега, кажи, дай тук да питаме, че на мен би стана любопитно. Кажи ми сега, какво хареса на твоята красива жена? Като нея няма. Много е красива. Като нея няма. Такава няма да намерим. Страхотно, късметлийска, живи и здрави, да сте много сте сладки. Кажи сега колко договора се подготвя на нашите момичета? Вашите момичета бяха страхотни днес в качеството си на репортер. Даже си притеснявам да не ми откраднат работа, ако трябва да бъда честен. А относно договорите, не знам, имаше някои добри попадения. Ако трябва да си избереш една, коя най-много ти хареса, честно. Знаеш ли коя най-много ми хареса? Ако трябва да говоря чисто като репортер, качеството на репортер, даже сега ще покажа тази. Чакай. Най-отвореното. Ти, мила моя. Ама чакайте, нямате микрофон, бе. Ехо. Тук при нас. Come on. Понеже питаш конкретно кой най-много ми хареса от всички, значи всичките бяха страхотни. Добре. Но това момиче най-добре справи в качеството си на репортер. Мила. Защото е най-отрака, нали? Това ли е? Най-отворена, така с енергия, а това ти трябва да си репортер. И да много добре се справи в разговорите с непознати. Ти какво мислиш за победата ти в това предизвикателство? Сега и дигнаха и акциите. Тя се беше спекла, саднала от миналия път, сега изстрелях. Дайте ми микрофона и пак ме пуснете, аз ще ви покажа какво мисля. Предлагам след като станеш популярна. Нали, мисля, че ти харесва този микрофон. Да. Нали? Защото е твоя. Защото е моя. Да. Харесва ли да държиш моя микрофон? Да, харесва ми да държа твоя микрофон. Ти нали каза да прилича много хора се сваля от тук на Витушка да не стане, сега пък и ти да вземеш да удариш нещо. Аз? Виж, тук някакви искри вървят между вас двамата. Не отричам. Да те вземаме там на комплекса. Айде. Пускай си отпуската.
Излизам в отпуска, вече виждам, че има и кое да ме замести, така че... Уважаеми зрители, Зари излиза в любовен отпуск. Аз ще бъда новият водещ. Позволяваш ли ми? Позволявам. Добре, с една седмица да се върнете. Добре. Много ти благодаря, освен всички шеги, че бяхте с нас. За нас не беше повече забавно, отколкото на вас, със сигурност. Аз благодаря, изкарахме страхотно с всички плюс сайз момичета, беше изключително интересно. И сега обещай, като станете известни, пак да ги поканиш по-отделно. По-отделно, всяка една по-отделно. Не всяка една, най-добрите. Най-добрите. Тебе вече така не. Да. Охо, айде. Ние сме заедно вече репортери. Ние сме новата звездна двойка за някои от телевизиите. Новата взривоопасна двойка. Не звезда, ние сме звезда. Аз съм звезда, за тебе не знам. Страхотно, късметлийска, живи и здрави, да сте много сте сладки. Чао, чао, много ти благодаря. Чао, чао. Ами аз хванах микрофона и веднага се набелязах едно момче. За жалост той си има приятелка. Малко му дръп. Аз хванах микрофона, той има жена, дръпна. Да, не се почувствах много добре. Не обичам да ме отблъскват хората и не обичам да съм нагла като цяло. Това... Трябва да си нагъл да си репортер, наистина трябва да си нагъл да ходиш да го връш там да ти отговарят, защото иначе всеки ти вика. Със сигурност не е за мен тази професия, не ми хареса изобщо, защото отиваш, разваляш на хората ръката, отиваш, буташ им с този микрофон, все едно ти са длъжни да ти отговарят, чувстваш се зле, като не искат да говорят с тебе, като те подминат. Чак пак това. Или направят някаква грозна физиономия, това не е за мен, не ми хареса. Хора, това беше всичко от днешния епизод на Мис Плюс Сайз. Оставащите един час от епизода момичетата показват талантите си, които на мен лично не ми бяха толкова интересни и заради това реших да ги скипнем. Интервютата пък за сметка на това се получиха уникални и се надявам и на вас да ви е харесало. Коментирайте какво мислите за интервюиращите и дали отговорите, които дадоха хората, които бяха интервюирани, съвпадат с тези, които и вие бихте дали. Харесайте видеото и ще се видим в финалния епизод на Мис Плюс Сайз.